На руски да искам да свежа. Да, бе, ти пък много знаеш руски. Не знам. Как ти бя зовут? Меня зовут Сински Бут. Тука фул ли е? Чакай за Тука колко. фул ли е? Аджа малко правя клип, майна. Как забила на цепнатото. Значи пък съга очито. Швам камера така. Съжда. Тези да ги слагам ли да ги махам? Едното е за иконата, другото за иконата, Да. Дай някой нож, бе.